Предлагаме за продажба уютен и добре обзаведен апартамент в красивия квартал Сарафово, град Бургас. Имота се намира в постоянно населена жилищна сграда и разполага с асансьор, акт 16, партиди за вода и електричество. Апартаментът се намира на третия етаж и е с чиста жилищна площ от 55 квадратни метра, допълнена от практично складово помещение от 8 квадратни метра. Жилището е светло и функционално. Разполага с всекидневна, комбинирана с кухненски бокс, светла спалня, баня с тоалетна и тераса, идеална за сутрешно кафе. Изложението на апартамента е югозапад и изток, което осигурява естествена светлина и приятна атмосфера през целия ден. Имотът се продава с мебели и оборудване, готов за нанасяне. Около сградата има възможност за свободно паркиране. Районът е устроен и разполага с удобства като магазини, училища, заведения и здравни услуги. Градският транспорт е лесно достъпен, което осигурява връзка с останалата част от града. Апартаментът е идеален както за целогодишно живеене, така и като инвестиция за отдаване под наем. В описанието на това видео ще откриете допълнителна информация и контакти за връзка с нас.